Здравейте, приятели, аз съм Боби и днес ще ви покажа моят гараж на Grand Theft Auto 5, разбира се, ще играем днес Grand Theft Auto 5. Това е моята нова кола. Просто видях я и исках да я... Открадна я? Да я видях я, откраднах я и после и сложих каско, маско, простоти. И тя изобщо не дигаше 20 сигурно. А сега погледнете колко бързо върви. Защото виждате отпред двигателя, отгоре пълно охлаждане, 100%. Сега ще ви покажа моят гараж, другите коли. Имам още една подобна такава. Ето тя беше ето такава кола. Ето такава. Сега е доста красива. Поне според мен. Само да кажа, че аз моите коли си ги избирам не коя е по-бърза или коя е по-добра, просто избирам колите, които ме кефят. Първо тази вижте дрифтовете направо мират, не е бърза, не е от най-бързите коли в играта, дори защо не е бърза. Ей тази Toyota, която е тук пред нас. Ей тук пред нас, дето Toyota-та. Тя е с предно задвижване. Въртат се само предните гуми, нали? Някой не може да ме разбере. Но се надявам всички да ме разберат. И е на ток. Не е от най-бързата кола, но просто ме кефеше и аз я вземах, но после продадах, защото така реших. И сега да влизам в нашия гараж. И аз ще си подредя колите, да видим сега. Един момент само. Само да подредя колите и тук. След тук всички коли. И другата. Черната. Ама. Така. Всички знаят зенторното. Това е моето индурно. Индуторатите. Всеки знае зенторното. Няма да ви ги покажам как коват, как наливам. Това е моята комет. Аз викам кометата. Не е карано доста време. Това е моят лейзър, както се казва. Мисля, че така се казваше. Доста стабилна количка. И ето всеки знае с колата, която ме разочарова. Защо ме разочарова кола? Това ми е новата кола, виждате. Ето е тази кола, която ще подобря още много по нея след този клип и ще ви я покажа. И това е първата ми кола, която за първи път играх с нея. И няма да мисля да я правя, защото първата. И надявам се да ви харесва този клип. Може да е бил малко скучен. Дайте палец нагоре. Аз бях Боби и вижте колелото. И чао!